Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Ринга в новият YouTube канал на Ринга. Намираме се в офиса на адвокат Радостин Василев, който е адвокат и по спортно право, обаче му се налага и по други неща да е адвокат. Наистина много така тежка обстановка. Аз се оглеждам. Малко ми е притеснено. Но па все пак наистина е доста приятно тук. Ами благодаря ти за оценката. Аз съм преди всичко адвокат, нормален и се занимавам и с спортни дела. Между другото ли ти е спорт или другото ти е между... Тръгна между другото и се превърна в водеща така сфера на развитие. Защото феновете на футбола те знаят като адвоката на ЦСКА по времето на Титан. Така те знаят аз съм всички. бил и при господин Томов и малко съм хванал и период на Бошков, така че съм бил при доста собственици. А при Гриша Ганчев? И при него. Значи ти си там. Кой се сменя, ти си там. Това е. Сега не съм. Защо? Нямат нужда, имат други колеги, които ги обслужат в момента. Предполагам си запазил контакти с всички хора, с които си работил, макар че по времето на Томов случиха неща, които говорили. Да. С всички съм в прекрасни отношения. Добре. За сега, в последно време обаче ти се налага от няколко дни отново да си в футболните среди, тъй като най-новият ти футболен клиент Кирил Добрев, Кичо, както го знаят. Кристиян Добрев, да. Кристиян Добрев, който е спортен директор на Септември, се намеси в един скандал. Доста се разшумя за него. Извадиха се едни клипове, обаче се оказа, че всъщност клипа, който е пуснат по телевизията, не е целият клип. Малко манипулирано ли беше това по телевизията или всъщност истината е съвсем друга? Не беше манипулирано, имало е конфликт, инцидент на един футболен матч. Манипулиран, защото не е пуснат целият клип. Всеки преценява как да публикува, как да се защитава, как да информира обществеността или дали въобще да информира обществеността за такива инциденти. Просто едно момче вероятно е пострадало, което е много неприятно, но то е пострадало за това, защото между двата отбора, включително и това момче и неговия брат, е имало размяна на някакви удари. В момента тече разследване по въпроса, разпитват се свидетели, включително и Кристиян Добрев, вчера бях с него в първорайонно и до момента, до който не се изясни обективната истина, всички твърдения са спекулации. Естествено е, че версията лошите чичковци прибиха доброто момче не е вярна и е нормално да взема отношение медийно, защото те по този начин обективираха случая. Никой нямаше да разбере за този случай, ако не беше казано в една телевизия, че нападнат и прибит младеж, което не е така, защото младежа участвал активно в ръкопашни схватки, удря хора, сваля на земята. Така че... Да ти кажа, като прочитах Кристиян Добрев пребит и казвам, чакай, писал, според Крум Кристиян е много здрав, набит. Аз го видях вчера, бяхме на поклонението на Колян Колов, така лека Бог ме го прости. Не ми изглежда чак толкова здрав, но наистина, виж, и ти играеш в футбол, и аз играя в футбол, и Станимир играе в футбол, всички играем. При нас постоянно има такива разправи. Това са приятелски матчове. След мача биеме, след мача сядаме и пиеме бира. Не е нормално да има боеве по време на тези срещи. Колко е силен Кристиян Добрев, не знам, но той със сигурност не е побойник, не е рецидивист, не е криминален тип. Напротив, той е бивш футболист и настоящ административен спортен директор през Септември. Той колко е ритан и обиждан през годините, само той си знае, но тук вече преминаваме на друго ниво. Тук има нападение срещу него, отбора му и вече има размяна на удари. Кой, какво, как и защо, има компетентни органи, които ще го установят. Как е станало всичко според Всичко Кристиян? става в една ситуация, не е според Кристиян, тя е обективната истина една. Всичко става в една ситуация, в която съотборник на Кристиян Добрев спъва един от двамата братя, за което получава червен картон. В яда си другия брат удря стопката в главата, докато са на земята двамата. Съотборника на Кристиян Добрев. Нарочно или? Нарочно. И за което и той получава червен картон. Нормално брата се афектира от това, че е ритнат неговия брат и удря. Почва разправия. Кристиян Добрев се опитва да изведе от терена
получили червен картон представител на другия отбор, т.е. един от двамата братя, на което е нападнат в гръб от 3-4 състезатели на този отбор. Оттам започва размяна на удари. Един съотборник на Кристиян го свалят за врата, пострадалото момче го свалят за врата на земята. Кристиян отива да му помогне, започва размяна пак. Много хора си разменят удари. Естествено записът ще бъде подложен на експертиза, да се установи какви деяния са извършени, причинно-следствени връзки. Така че това е малко по-различно от ситуацията при биха, нали, едно момче на матч. Да, което аз изненадах, нали? А и на самия запис се вижда почти идентична размяна на удари, падания от двата отбора, така че аз не виждам с какво ползва този запис конкретно лицето, което се появи по телевизията с неговата майка. А защо тръгват да удрят Кристияно? Може ли защото те си помислили, че той иска нещо да му направи и затова го дърпа назад? По принцип, това, че Кристиян дърпа едното момче да го изведе с червения картон, единия брат, по-малкия, също не е правилно, защото той не е човека, който трябва да се грижи за сигурността на игрището, но той е футболист, за да няма скандали, за да предотврати, защото се обиждат двамата получили червени картони, се опитва да го изведе, което предизвиква агресия вече в другия отбор. Нормално в такива ситуации се получават такива случки. Какво следва тук нататък? Ако, нали, най-лошото, твоя клиент бъде признат за виновен? Въобще не е сигурно, че ще стигне до дело. В момента се води разследване, има много възможни развития юридически на ситуацията. Аз си мисля, че ситуацията може и да не се стигне до дело по много причини, ама не е коректно в момента да ги коментираме. А не се знае дали ще има дело, така ли? Разбира се, че не се знае. А от какво зависи дали ще има дело? По принцип, знаеш, че прокуратурата е органа, който внася обвинителен акт и предявява обвинението, но до момента, докато се стигне до този момент, трябва да тече разследване, да се установи въобще има ли някакво извършено престъпление. Защото и тук има спор дали има престъпление, дали е счупен носа на момчето, действително, от кой е счупен, дали е счупен на този матч, защото той се появи 6-7 дни по-късно или 5-6 дни. Така че, освен това, между страните могат да текат разговори. Аз имам договорка с майката на едното момче да се срещна с нея днес, за да й обясня позицията на моите клиенти, защото аз ще представлявам повече от едно лица от другия отбор. И тя да каже, естествено, майката, нали, детето е пострадало, какво смята да прави, за да можем да има някакъв контакт между страните. Тези неща, аз пак казвам, не се решават по медии. Добре, защо придоби толкова голяма публичност този скандал? Може би защото Кристиян е, нали, публично лице, футболист, известен, така. И си каже, чакай сега да видите, те ли па са толкова отворени? Ти знаеш, че негативните новини продават повече, особено ако в тях е намесена някаква популярна личност. Кристиян в спортните среди е доста популярен. Това би продало, би било интерес. Освен това, подобни медийни, така да ги наречем, изяви се ползват много пъти се ползват за натиск срещу разследващите органи, за да се настрои обществено мнение. И в крайна сметка много често се оказва, че ситуацията е по-различна от това, което се представя пред медиите. Има ли вариант двете страни да се видят? Опитва ли се Кристиян да се свърже с другия брат или с пострадалото момче или с майката и да е така на едно кафе да се разберат? До понеделник, когато излезна интервюто на майката по Нова телевизия, никой не е знал, че има пострадало момче. Защото след матча то не е имало никакви следи от някакви наранявания, нито имало кръв по себе си. Така че той не разбира от медиите за проблема. От понеделник до днес са минали 2 дни. Аз направих веднага с контакт с майката. Ще се срещна с нея да поговорим и с пострадали, ако е възможно, защото той е жалбоподателя, за да уточним все пак да ги запознае с нашите виждания и намерения. Но пак казвам, преекспонира се случая, такива неща стават по 5 пъти на ден на тия матчове. Това сега да ти кажа, че... Лошото е, че има явно счупен нос на някой момче. Това е неприятно. На който и да не заслужава в никакъв случай, нали, да бъде ударен или това, но когато става въпрос за много хора, меле, знаеш, че не се знае кой какво е ударил, какво става. Доколкото знам, там играят и други също така набори на кичо, пак известни футболисти. Може ли
тези по-малките да решат да се докажат на по-големите и да кажат, аре бе, вели сега тук ние какво можем да почнем да ги ритат, защото и там аз където играя в футбол, наистина идват някакви по-млади, ние събираме такива, нали, дърти, играме за удоволствие, идват някакви млади да се доказват, което ми е супер странно, разбираш ли? Ако се доказваш, играй си на голям футбол. Моето мнение по въпроса е, че в България вместо по-младите момчета да се радват, че имат допир до известни футболисти, до доказали се, по-скоро имат агресия, неуважение и така се предизвиква, инициират се конфликти. Това е характерна черта за българина. Няма смисъл да анализирам защо се случва. Защо се получава така? По-младите вместо наистина, както ти каза... Въпрос на възпитание. Играят с някакви... Нали? Ето и при нас има един, нали, който е играл в Левски, сериозен човек, така. И едно младо момче му казва, подай ми тук, сприя така. Той да го учи него, като има 300 мача в Агро. Да, това е. Не, той в България всеки дава съвети на другия, независимо дали има нещо общо с този сфера, в която дава съвети, така че така се получава. На Запад не е така. Дори говорим за на Запад, той на Изток не е така. Уважението на Изток уважението е там въобще... Тук го няма, напротив. Те ми споделиха други съотборници на Кристиян, че те са свикнали да бъдат обиждани, нали, да бъдат принизявани, подигравани, но сега нещата са надминали многократно добрия тон, защото вече започват удари, сваляния на земята, блъскания и оттам вече започват размяната на удари. А може ли те да използват това, че той е, нали, някакво известно лице? Разбира се, че го използват. Да изкарат някой лев? Не, далеч съм от мисълта, че това е водеща така цел при тях. По-скоро майката самата каза, че за някакво наказание, ама то наказанието трябва да е и за нейните синове. Да, за инициация нали, пострадалото момче е получило наказание, което не би трябвало да получава, но в такива ситуации разказали ли са и те цялата история? Знае ли я, нали? Да, и тя като майка нормално е да прикрие. Не трябва да се обостря напрежение, защото случай е неприятен, приключил е, нито единия, който е пострадал нали, без вина, нито този, който пък е обвиняван, му е счупил носа конкретно, защото Кристиян не му е чупил носа на това момче. И той самия според мен не знае дали му е чупен, там ли му е чупен, от кого му е чупен, защото в тази ситуация, която се вижда на камерите, никой не знае кой какво удря. Да, ти ако си имаш, ако трима човека са те ударили, не знаеш при какво да ти разбира се, ама това са детайли, как се, нали, доказва причинно-следствена връзка между удар, счупен нос, пък кой удар го е нанесъл, кой така сложно. Надявам се да не се стига до там, пак ти казвам. Независимо от гръмналия медиен, така, бомбата, която се случи, да се усмирят нещата. Добре, така или иначе сме тук, има много теми. Ти в Вестник Тема Спорт всяка седмица имаш една рубрика, в която коментираш, нали, за правото в футбола, правата на футболистите, правата на треньорите. Как ти се струва в България? Започнаха ли президентите на клубовете да изпълняват, нали, договорите, или си го караме както преди? Тук през 2-3 месеца махаме треньори, аребеги, направи се, дори треньорите направиха тяхна асоциация, но май нищо не се случва. И имам няколко конкретни примера. Да ти кажа честно, общото ми наблюдение показва, че през последните 10 години се подобриха нещата. Започнаха клубовете да разчитат на юристи, на хора, които познават договорите, правилата, на хора, които са компетентни да дадат съвет. Започнаха да спазват законите, и спортните, и гражданските. И има подобрения в тази сфера. Самите футболисти вече са научени, че когато сключват договор, когато имат казус, трябва да се консултират не с агент или някакъв приятел или познат, а с адвокат. Така че да, има напредък. А относно това, че в България, знаеш, има малко по-особено във футбола разбиране за справедливост, за права и за възможности, да, и това продължава да го има в определени клубове на определени места. Извън София? София? На много места. Не е само, нали, аз не говоря конкретно за някой отбор. Конкретният казус, който искам да те питам, с Нестор Ел Маестро, той защо толкова време Любо Пенев продължаваше да се води помощник треньор? А доколкото знам, Ел Маестро все още се води треньор на ЦСКА. Този въпрос трябва да го зададеш към Пламен Марков.
защото те знаят документално как са се случили нещата. Най-вероятно не е бил освободен от поста. Добре, Без освобождаване. Какво прави той? Не е освободен. Не е задължително някой да прави нещо, за да вземе един пост. Особено в България. Ти знаеш, че тук постовете са така. Когато нямаш прекратяване на договора по един или по друг начин с един треньор в футбола, в треньорската школа се депозират всички прекратявания на договори, за да картотекира, така да се каже, новия, за да лицензира новия треньор. Така че най-вероятно не е имало действащо прекратяване на договора с Ел Маестро до в момента, в който Любо е бил помощник, заради това е бил назначен. Аз между другото не знам, тук миналата седмица правихме с Стойчо Стоилов интервю, той каза, петите администрацията въобще не знам какъв е случай с... Там в ЦСКА по принцип има малко проблем така с информацията, кой за какво отговаря, това нещо го има. Между другото, Любо Пенев, като му зададеш някой въпрос, петите ръководството просто трябва някой, който да отговаря на тия въпроси, защото са интересни. Да, наистина. Любопитно е наистина да се... Любо, между другото, от първия матч нападна страни четвъртия съдия, пита го къде ти е баджа. И ми даде явно на баджа пише помощник треньор. И някой ще видиш, каже, чакай, Любо, ти що си помощник? Няма значение, виж, помощник треньора също може да води отбора. Да, но ти представяш Любо Пенев за старши треньор, а той всъщност на баджа. Да, това е формалност, която естествено прави впечатление. Нали? Да, и хората се казват, чакай сега, какво се случва, нали? Защо? Със сигурност не се случва нещо, че Любо помага на някого. Естествено, че той е старши треньор, просто технически въпрос. Другото, което иска да питам, Левски каза, че няма да разчита повече на трима основни футболисти. Какво сега се случи пак с тях? Защо така изведнъж в България решаваш, че няма да разчиташ на тези 5-6 кръга преди края на пенесото или 9 кръгли колко са и сега ти ги пускаш нещо да правят нещо друго? Така ме питаш, очаквайки аз да знам. Нямам идея защо, но да ти кажа, че много често в клубовете преди края на шампионата има списък с футболисти, които са ненужни. Друг е въпросът, че те имат договори. Да. Тук възниква друг въпрос, как, ако им изтичат договорите на тия тримата момчетата, които ти ми спомена, което май е така. Точно така, да. И не са им предложени нови договори и няма да участват в състава до края на годината, поддържат форма, тренират с отбора, просто свършва сезона и не подновяват. Сега, споротехнически причини не искам да коментирам, но ако обаче има договори, и им кажеш, няма да разчитаме, тогава пък възниква въпроса как ще ги прекратиш тия договори. Много е сложно. При тях няма договори, изтичат им договорите. Да, но докато изтичат договорите, те трябва да изпълняват своите трудови задължения. И да тренират. Да тренират. Ето, това не е ли малко глупаво? Не тренираш, но не играеш мачовете. При положение, че няма да си част от този отбор за следващия сезон, е твърде вероятно да не си напълно мотивиран, да има възможности за влияние върху теб, да, нали, по-според мен е закономерно. Сега правилно, неправилно, въпрос на оценка. За някое едно е правилно. Закономерно е, че не са. Друг е въпрос, че те са чужденци, нали, при тях важат правилата на FIFA и става една каша голяма, която няма сега да я коментираме. Сега Цветкович мисля, че заради наказанието на Живко Миланов, пак ще го върнат да играе срещу Лудогорец. Да, те разчитат на тези футболисти. Нищо, че им е казано, че повече, нали, от лято не са в Левски. Те си състезатели на Левски. Могат във всеки един момент да влезнат в игра. Трансферния пазар, ти имаш така контакти с доста от националите. Евелин Попов, Спас Делев. Кои са? Имам с всички. С всичките. Да. Как са те започна новата евроквалификация? Какво споделят с теб? Евелин имаше малка контузия, която получи вчера, си писахме и ми каза, че е добре. Не се оказа се, че не е сериозна. Спас не играе в Погон, защото няма да поднови договора си с Погон. От лято ще има нов отбор на 99% и нормално той не е... Взимат го в групата, влиза резерва, нали, не е този... До края на сезона няма да е титуляра, който беше през последните 3 години. Са смесени чувства, защото тези две равенства, които се случиха, от една страна не радват българския запалянко, но от друга страна са закономерни предвид възможностите и качествата на отборите, с които играят. И се фащам се за думите за Спас Делев. Там може би някаква новина или... Не, просто договора му изтича с Погон. Той 3 години вече е там и 99% сигурен, че от лятото той ще има нов отбор в чужбина. В чужбина? Да. Понеже знаем, че е така един от любимците на Любо Пенев. Много трудно. В
ЦСКА. Защо? Защото от финансова гледна точка първо не могат да предложат това, което би искал той, и второ, защото има оферти от чужбина за него. Но не е невъзможно. Той си ЦСКА, знаеш, Спас. Да. Знам. Просто ти споделям истината, тъй като той е на 29 години, много атрактивен е в момента, направи много силни сезони в Погон Особено национал. втория матч с националния отбор. Той беше единствения. Два бели дроба игра. Да, той е единствения, който натискаше здраво, но има пазари, в които той в момента е по-вероятно да се развива в бъдеще. С Ивелин Попов какво се случи? Защо от грант като Спартак Москва той не надгради? Поне лично моето мнение. Нали? Приятел е, но за мен да отидеш в друг отбор трябва да е над Спартак. Все пак капитан на националния отбор и така нататък. Тук има въпрос. Аз не мисля, че Ростов в момента е по-слаб отбор от Спартак. Като име да, е по-нисък. Така, като име може би. Като качество на футболистите са абсолютно равностойни. Те в първенството вървят през 3 точки, се мисля, че разлика. Второ, на 32 години, независимо, че е капитан на националния отбор, при източноевропейските футболисти е много трудно да надградиш над Спартак Москва. Дай ми пример. Къде да отиде Ивелин Попов според теб да надгради? Не знам. Примерно, Висша лига на Англия, нали? Да, имаше оферти. В Манчестър Юнайтед да отиде. Не, в Манчестър Юнайтед не, но имаше оферти оттам дори. От Англия? Да. Но той отива там, където се чувства утвърден. Той много години изкара в Русия. Освен това, отбора много настоятелно го преследваше. Ростов? Да. На Дон? Точно така, и треньора. Предложиха му много добър договор, особено за българските стандарти. Имаше оферта от шампиона на Турция, примерно. Но предпочете Ростов. Така че тук е много субективно. Той е бил в Турция. Да, но пазара в момента в Турция не е този пазар, който той иска спокойно место. Не лирата всеки ден пада, знаеш, там има девалвация. Отборите в Турция не са от такъв финансов стабилитет. Дори във висшата им лига, какъвто са отборите в Русия. Това е категорично. Освен това в Турция има проблеми в самата държава. Ако е в отбор, който е извън тази по-европеизираната част, е огромни пътувания. Макар че и в Русия има пътувания, пазара на Русия висша лига е по-добър. Казахстан не е ли също интересна дестинация? Не. Защо? Там за Ивелин Попов не. Там също има пари. Само в Астана. В останалите няма. И още един-два отбора. Ордабаси и това е. Да, но там пък българските треньори направиха сериозно. Ние сме много, да. Но това, което Анатолий Нанков на една пресконференция каза, има два отбора, които могат да си ползват трансфери, другите са държавни отбори и трансфери не могат, тъй като те са искали Кирил Десподов да отиде при тях, но... В Казахстан? Да. Но не могат да платят трансфер. Първо е несравнимо Висша лига на Русия и казахстанско първенство. Абсолютно несравнимо. Обида за Висшата лига на Русия. Защото казахстанското първенство, пак ти казвам, независимо от парите, които се инвестират там, преди има 2-3 отбора, всичко останало са много слаби отбори. Това е истината. С местните футболисти са изключително слаби. Кирил Десподов да отиде в Казахстан, вече го приемам като шега. Дори в Астана, защото това момче има качества за европейски футбол. За Серия А. Серия А. Не само за серия А, за топ ниво серия А. Въпросът е, че естествено на него му трябва аклиматизация малко, да свикне с друг начин на трениране. Това не е България. Така че Казахстан и Кирил Десподов са трудно. След 10 години, 12 може би да. Тя е по-подходяща дестинация за по-късен етап на кариерата. Да вземат последно 10. Поне към момента е така, да. Макар че знам, че в Астана се прави нещо... Астана е много професионален отбор, но той е единица. Като град, като въобще начин за живеене, това също е важно. Да, страхотно е в Астана. Той като възнаграждение на футболистите поддържа европейски стандарт, този отбор. Сега като менажиране не мога да кажа, но този отбор да. Но отново пак ти казвам, по-добре да си в Италия в Калери, отколкото да си в Астана в Казахстан на 22 години. Това, което от Станимир Стоилов и неговия екип съм слушал, когато пътуват примерно за мачове в Турция, те пътуват с специални самолети, вътре слагат легла, защото пътя е доста дълъг, отиват 2-3 дни по-рано, за да се климатизират. Въобще не смисъл хората си работят професионално. Според тебе, като казахме за Кирил Десподов, реално ли е неговата трансферна сума, която се обяви от ЦСКА, че 4 милиона евро?
Аз не знам каква е истинската трансферна сума. Така се обяви. За мен е реална, да. Защо да не е реална? Един сръбски футболист с качествата на Кирил Десподов би струвал 20 милиона евро. Добре, Напълно реална. Делят ни някакви 200-300-500 км до Белград ни делят. Да, и доста сериозни разлики в менталитета и вече и в администрирането на отбора. На отборите. В Сърбия. Да, поне на двата водещи отбора там. Лъчо Танев преди няколко седмици беше при нас и каза, че бил една крачка от подпис с Нюкасъл, но треньора на Нюкасъл искал той днеска да подпише, утре вече да го пусне да играе. Но според треньора на Нюкасъл той не е бил готов за веднага да влезе и то за 6 милиона евро. Възможно. Не как да го коментирам. Не, в смисъл, че... Това е било преди 20 години повече. Кое? Не, за Кирил Десподов. Не мога да коментирам. Преди отида в Калери, вариантът е бил Нюкасъл, но треньор искал от утре да започне вече на 100% да е готов за игра. Не знам за такива факти. Това го каза Лъчо Танев, който е участвал в преговорите. Абсолютно, да. Добре, първенството интересно ли ти е според теб? Да, година ми е много интересно. Да. Говореше се постоянно за някакви директиви, идва Божко в Левски, пък сега трябва да ги направи шампиони, пък 2-3 кръга грандовете на ЦСКА и Лудогорец губят точки, Левски ги настига, задминават. Не са съвсем без основания тия твърдения, но интересно е. Сега ще стане по-интересно. Всичко е в момента в ръцете и краката на ЦСКА. Само ЦСКА може да обърне хегемонията на Лудогорец този сезон. Според теб с влизането на Васил Божков става ли по-интересно на върха? Божков, Ганчев, Домочиев. И прибавяме и другите. Поне е сигурно, че Левски ще е обезпечен наистина и има реален човек, който финансира там, защото през последните 15 години никой не знае реалните собственици на този отбор. А как си обясняваш ти това, понеже си навътре в тези неща с лицензите? Левски официално обявиха, че 2 години не са плащали абсолютно никакви задължения към НАМ. Аз помня Баждеков, всеки месец ето платихме. И сега изведнъж излиза, че те 2 години не са плащали, но са получавали право да участват документ. ЦСКА бе изведен изхвърлен от тази група заради подобни задължения. Май двоен аршин имаме. Ти върна много назад лентата. При Баждеков се плащаше, според мен. После спряха да плащат така. Но да, има двоен аршин. И то не само в лицензирането. В България, наистина в българския футбол и в правилата на Българския футболен съюз, като изключим, че се толерира Лудогорец, което го виждат всички по един или по друг начин, но на тях пък не им трябва помощ за лицензи, защото са обезпечени. По-скоро съдийски, така, определени решения, кадрови. Левски е протектиран категорично през последните години, 10 поне е протектиран и ако правилата, които въжаха и за Локомотив София дори, и за ЦСКА, който беше смачкван. Да не говорим за Пирин. Да не говорим за Пирин. Трябваше отдавна да не е участник в първенството на група Левски. Но така се е случило. Нареждат. Сигурно. Тук всичко става по неведоми пътища. Знам твоето отношение към президента на БФС и цялото ръководство, тъй като ти беше част от екипа на Любослав Пенев. Ако не се лъжа, съда отхвърли... Не знам, не се занимавам с тези дела. Не, с тези дела не се занимавам. Има колежка адвокатка, която се занимава. Да, Аз бях само за Конгреса. За Конгреса. Да. Виждал ли сте скоро някъде с Борислав Михайлов, тъй като си от другия отбор? Аз не съм се виждал. Ходим на различни места с него. Не слушате най-съща музика. Да. Но нямам проблем да се видя. При мен критиката към футболния съюз е професионална и принципна. Но те не приемат критика. Тя не е личностна. Те не приемат критика. Макар че там и за личностни качества може да се говори, но така че аз нямам проблем с когото и да било да се видя. Просто те виж на какво ниво управляват футбола. Аз помня, когато беше кампанията за Конгреса, предизборната кампания, Борислав Михайлов ме видя горе в Бояна в базата. Вие какво ме плюете, ще ви забрана достъп до тук. И наистина после ние нямахме... Питах го, окей, кажи какво. Дори през него престаше Данчо Грозданов. До половин час ще ти прата точно какво сте писали против БФС. Еми вече минаха почти 2 години и половин час. Нямам още. Маниер на поведение. Еми добре, кой ще стане шампион като за финал? ЦСКА. Трябва да се
спре, може би, това статукво на Лудогорец, тъй като застрашават рекорда на ЦСКА? Да, няма да го настигнат. Според теб до следващата година Левски ли ще бъде основният фаворит за шампионска титла, имайки предвид, че се говори Бекали, 10 милиона за селекция, Васил Бошков и така нататък? Следващата година и трите отбора, наистина Левски ще даде заявка, защото и при тях липсва титла от много време. И куп. При тях нещата са още по-зле, но трябва двата гранда да са на краката си, за да може ЦСКА имат шанс за купата. Сега ли? Сега, те са основен фаворит, не просто имат шанс. Ако ЦСКА спечели купата, това означава, че Левски ще играе бараж за Европа. Те са свикнали. Те спечелиха един бараж, странно там и две дуспи. А Верея ще изпадне ли? Какво става? Добре. И може да не изпадне Добре, кажи, не ти ли е малко странно? Верея взимат го някакви руснаци. Не ми е странно. Докато такива хора управляват футбола, това, което виждаш във Верея, ще е битие. За 5 мача обвинени за тото, идват някакви Ако искаш да събереме тук, да отидем и ние да го вземем за един месец Верея. Стана въпрос за кампанията. Любо Пенев беше предложил решение на въпроса с тези проблеми. Или банкова гаранция, или депозирана сума за участието на професионален отбор в футбола. След като нямаш определени пари, не можеш да участваш в професионалния футбол. Трябва да има гарантирани месечни заплати и това е ролята на футболния съюз. Защото в момента този отбор е някакъв такъв елемент, който не знаем защо съществува в футбола в България. За Верея говориш. Точно така. Нямаш ли банкова гаранция за участие? Всеки клуб в А група, в първа професионална лига, не може да участваш или поне да депозираш някаква сума, която да гарантира, че ти можеш да си покриваш заплати, защото те не бяха получали по 5 месеца заплати, че ти можеш да покриваш разходи по пътуване, че ти можеш да покриваш такси съдийски, всички глоби. Това е решението. Навсякъде е така. Всички лиги почти имат някакъв защитен механизъм, по който да гарантират, че в следващия сезон този клуб ще е жив. Това е един бутиков проект. Изключително бутиков. Направо нямам думи. Добре, Царско село, айде, на 100% е в първа лига. Ще видим те първа какво ще представлява Царско село в първа лига. Но София, собственика има опит във футбола. От години наблюдавал не е така да хване в Стара Загора някакъв отбор, който никой няма. Тук за някакъв проект, тук да направим един магистрали, аз ще направя един отбор. Там има... няма нов човек, който е в футбола, бил, играл, управлява, горе базата е... Няма какво да коментираме базата. Обезпечен отбор, на хубаво место в София. По-скоро мисля, че няма да е като проекта. И още едно софийско дерби. Ще е супер. За нас е екстра, няма да обикаваме из България. Добре, благодаря ти. Надяваме се с Кристиян Добрев всичко да е окей и двете страни да седнат. И с момчето, което е пострадало. Да, тъй като наистина това са доста неприятни сцени. Това бе Ростин Василев. Поговорим си за футбол, за право, за кой ще стане шампион. Последно, формата на първенството хареса ли ти? Не. На кой му хареса този формат на първенството? Както беше казал Венци Стефанов, по диагонал, хоризонтал... Не, последния може да играе бараж за Лига Европа. Така се оказва. Ще видим. Добре, благодаря ти. Лека работа.